Най-много европейски пари са освоили Пусни го после във Фейсбук. В групата на отличниците е Пламен Борисов, който обработва около 50 000 декара земя. Идеята се въвежда на таван от 300 000 евро посреща противоречиво. Всеки се стрема максимално да се разшири. Значи цената на високи ренти, цената на плащане на земя по 1200-1600 лева на декара в Добруджа, което няма никаква връзка с нормалната калкулация, че това са избиените. За фермери като Тодор обаче нещата са далеч по-ясни. Самият той се определя като малък земеделски производител с 67 декара собствена земя. За малък земеделски производител като мен, този таван дори да бъде наложен, няма да окаже абсолютно никакъв положителен или отрицателен ефект, тъй като за нас е трудно да достигнем този предполагаем таван, имайки в предвид, че ние не сме конкурентно способни. У нас 70% от европейските субсидии отиват в ръцете на 6 големи земеделски стопани, обясни министър Найденов. Ограничителните правила обаче ще бъдат с 70% ще бъдат намалени сумите над 250 000 евро и с 100% сумите над 300 000 евро. За дребните стопанства са предвидени нови схеми. По този начин също малките ще бъдат стимулирани да участват в процеса на субсидиране и да се запазят като форма. Предвижда се новите промени да влязат в сила след 2013 година. За BTV новините Биляна Гавазова. От 1 януари у нас влиза в сила забраната кокошките месачки да се отглеждат в малки клетки една на друга, каквато практика има. Фермите, които не се преустроят, няма да могат да продават яйца. Готови ли са нашите производители да отговорят на европейските изисквания? Сега ще научим от Кристина Владимирова. Криси, добър вечер. Добър вечер. Hello, Alex. How are you? Производителите имаха 13 години, за да реорганизират фермите си. Мишо, 21 предприятия. ела да снимам тук за YouTube. Предписали от ветеринарните власти да сложат по-големи клетки. А фермите са заявили, че от 2012 година спират да отглеждат кокошки носачки. Проверихме колко струва реконструкцията и дали по силите на производителите. От 1 януари следващата година всички кокошки носачки за фермата на Илко Машев трябва да заживеят по-европейски, просторни клетки. В тях ще са гарантирани и основните им права. На гнездо, на стада, на равничка за робене. На старите клетки на кокошка носачка се осигуряваха около 550 квадратни сантиметра. При новата клетка се осигуряват 750 квадратни сантиметра. Птицевъдът вече оборудвал 43 000 носачки с нови европейски. Мишинка, Златко Беличко. Една трета от всичките кокошки. Кажи хай, YouTube. Организацията струва около 1 милион лева. Според фермера, заради въвеждането на новите евростандарти, производството на яйца у нас ще стане Айде, чао. 2012 година.